Здравейте! От тук започва моята поредица, т.е. поредицата ми, все едно, на Minecraft 1.8.4 и в момента заснемам първият епизод от поредицата ми. Вече го повтарям два пъти. Както и да е. Нека да започваме. Тук съм играл в няколко сървъра. Общо взето. Така. Сега ще играем в сървърът Tuligit. Добре заварил. Така. Така. И сега... Не става. Забравих, че трябва да напиша сервърс. Сори. Тук е много тъмно. С моя приятел си бях... имахме се къща тук, но за жалост той я развалим. Както и да е. Мисля, че може би сега ще се телепортирам там, където е била. Ето. Имахме си двор. Може би това е неговата къща, не знам. Да, неговата е. Така. След като е отделил общото ни жилище, мисля да се построя ново. Ще сигнализирам. Опа. Тук някой е строил гора. Така, ето ни отново тук. Трябва да свършна работа и затова се забавих. Така, както и да е. Вече сме на път да си построим къща. Тук се построил нещо като... не знам. Сигурност не е... може да е подземна къща, не знам. Не ме интересува. Фак. Защо винаги падам на тяхното строение? Трябва да бягам надалеч. Гладен съм. Трябва да се меря храна. Той я продава, но не знам. Тук може би това не е тяхното. Супер. Не е тяхно.
Като за начало ще направя първо работна маса. Това дърво ще го събора. Той ще го разруша цялото, за да мога поне да събера някъде 30-40, ако ми стигне. Ами, май ще съберем повече от 30. Тридесет и 7. Така, 38 няма да ме стигнат отново, мисля. Така че ще съчем други дървета. Какво е това? Всъщност това е много хубава идея. Ето ни нас обратно. Бях казал, че това е много хубава идея, всъщност. Колко гроба има? Още 7 гроба. Дано аз не съм един от следващите.
тук почнах някакво дърво да цепа, ама аз не го цепя, защото нямам радва. Шестдесет и три трябва да събера по нея. Няма да стигна до там. Паднах. Както е. Добре, 55. Ще отида някъде и ще почна да я строя къщата, докъдето стигна. Тук са почнали да я строят. Едната стена тук не се е направили, ма не е мой проблем. Така, мисля тук да я разположим. Те ще ги махнем от тук. Да не ми пречат. Семена колкото искаш има тук. Така почва да се стъмняваш. Ще трябва да направим факли. На рожденият ми ден, който беше преди месец-два, т.е. точно 2 месеца, един мой приятел ми купи книгата на Майнкрафт. И там е описано всичко, което може да ви потрябва. Така че, ако искате, може да се закупите. Аз я закупих от книжарница Приятели. Издателството Егмонт. Книгата струва някъде 14,90, мисля. Това трябва да го махнем. О, още дърво. Това ще е хубаво. Ще отрежем, ще нацепим по-скоро и от това дърво тук. Так му няма ми пречи, так му ще ми трябва. Ето ни за втори път
и нас. Всъщност да ви кажа, това е първият ми път, в който заснимам епизод. Аз много отдавна исках да заснима епизод, затова търсих се вече в интернет. Така. Това тук няма ми трябва. Така. А защо ще трябва да го махнем? Здравейте отново. Както видяхте преди малко, бях на косъм от смъртта поради глад. Но попитах един човек в чата на сървъра дали може да ми услужи с малко храна. И той не само ми даде храна, но и ми даде и лък и 64 стрели, но едната от тях без как я изстрелях. Тя може би е тук някъде. Не, е паднала, не знам. Както виждате, къщата ми е малко по-добре. Тук вече почнах за вратата да строя. По-късно ще намеря начин и да се строя врата. Както ви казах, книгата, която ми беше купил моя приятел за рождение ми тая година, е на Майнкрафт наръчник за водене на битки. Запомнете, ако искате да си я купите. Тук има около 20 неща. Като за начало въведение, основни оръжия, как се прави броня. Също така тази книга съдържа информация за паякът, слус, крипър, скелет, зомби, вещица, ендерман. Също така има информация как да преживеем една битка в ада. Информация за гаста, магмен куб, пламък,
Уитнер скелет, зомби прасе, Уитнер пътуване до края, дракон от края, омагьосване, отвари, полезни отвари, вредни отвари, играч срещу играч, групова игра, контролен списък преди битка, военна стратегия, битка в крепости, особеност на крепостта, капан с дълго падане, капан експлодиращо дърво, TNT оръдие, направи се върховна база, превземане на база, специална карта от Fire Yuk, постижения и полезни линкове. Общото в това направи си върховна база, това е много яко нещо. В следващия епизод ще прочита малко. В следващия епизод, по време на епизода всъщност, ще прочита малко за направи се върховна база. Сега погледнах цената, иначе наистина книгата струва 14,90. Общо взето книгата е... Значи имате няколко за стопанство, за строителство, за начинаещи, за червения камък и наръчник за води на битки, с която всъщност имам аз. Както и да е. В момента събирам дърво, както виждате. Ще построя къщата си в този епизод и приключвам. Утре сигурно ще заснема следващия си епизод. Не знам. Аз съм на училище втора смена, така че не знам през седмицата кога ще ми остане време. Може сутринта, преди училище, не знам. Така. След да не я правя много висока, ще я направя до тук. След това може да направя втория етаж, не знам. Чувам за още дърво. Вече става нощ. До сега беше хубаво, докато беше ден. Значи, както споменах преди 10 минути, в следващия епизод ще ви прочета от книгата за върховната база. И ще продължим с... във втори епизод, след като ви прочета за върховната база, ще завърша своята къща и в третия ми епизод от поредицата на Майнкрафт, т.е. Майнкрафт епизод 3, аз ще си направя върховната база, която е описана как да я построим в самата книга, която ще я прочета в епизод 2. Надявам се това, което снимам, да ви харесва.
Ако ви харесва, моля да натиснете лайк. Това дърво ще го оставя. Хареса ми както е застанал пред къщата. Тук нямам дърво. Бих му носили. Така. Успях. Опа, май унищожих дървото, което исках да остане.
Всъщност, тия хора, които все още не са си закупили книгата, ако все още също така не са започнали да играят Майнкрафт, могат да си закупят книгата Майнкрафт за начинаещи. Издава Egmont България. Същото издателство беше издало тази година една книга на един много известен наш български влогър Емил Конрад. Книгата, да ви кажа честно, не ми хареса много. Тя не е и книга, тя е една тетрадка. Но видеята, които качва всъщност Емил Конрад, ми харесват. Аз харесвам повече клиповете му, отколкото книгата. Къде че е къщата ми? Би трябва да е там някъде. Забравих къде я построиха. Омага. Ето, тя е била. Значи, като... Това ми е нещо като знак, не знам, тук са го построили. Може специално за мене. Но откъде ще знае, че съм... Че ще трябва къща. Какво да ви кажа? Внуци на баба Ванга. Сигурно. Да, това е достатъчно. Направя грешка. Ще построя една част от тавана и тази част от тавана, това построяне на едната част от тавана, всъщност ще е края на първи епизод от моята поредица. Това беше от мен и до скоро!